Казвам се Филип Харманджиев и съм собственик на група от ферми, които работят под общото търговско наименование Чифлик Ливади. Отглеждаме пасишни пилета, пасишни говеда и пасишни прасета, както и пасишни носачки за яйца. Най-важният елемент от производството са ни пасишните бройлери, тъй като на пазара липсва предложение на неантибиотично, незатворено отглеждане на пасишни пилета. На практика този продукт създава интерес към всички останали наши фермерски продукти. Пасишните пилета са ключа към клиентските сърца. Отделно отглеждаме пасишни говеда, които са на паша през цялото време. Неселективно контролирано пасене. Основният принцип там е, че говедата са на падок определено време, максимум до 2 дни на един и същ падок. След това се местят на ново място, като целта е да изпасат тревата до дъно, но да не пасат новия прираст на тревата. Отделно отглеждаме пасишни прасета от различни добри породи за пасишно отглеждане, мангалица, източно-балканска свиня и дюрок. Филмът е заснет по проект Взаимно обучение, достъп до иновации чрез демонстрации, накратко проект Плейт. Този проект се финансира по програмата за научни изследвания и иновации на Европейския съюз Хоризонт 2020. Ако ви интересуват темите и дейностите, засегнати във филма, както и бъдещи демонстрации по тези въпроси, може да посетите интернет страницата на проекта.